Добре, нека да включим и господин Бъчваров в тази тема. Господин Бъчваров, чуха се много идеи как може да бъде овладяна инфлацията и да се понижат цените на стоките. Коя припознавате вие и коя е важна за вас? Значи от всичко казано до тук не видях истината. Първото, което е най-важното, което е причинно-следствена връзка за всичкото случващо се до момента. Като започнем с това, че всички държавни институции на територията на Република България са противоконституционни, регистрирани в Търговският регистър на САЩ, което по силата на тази регистрация те са се лишили от държавнически правомощия. Да не говорим, че всичките агенции, че всички съдилища, всички общини са търговски дружества, регистрирани в същия този търговски регистър към Федералният резерв на САЩ и всичките получават корупция. Видиш ли, всичките се борили срещу корупция. Ама вие доказателства за всичко това, което казвате, имате ли? Българска агенция за безопасност на храните. Аз говоря за документи, а не за разпечатки от сайтове. Това е извадка от регистъра. Всеки може да направи. Добре, констатацията ви я разбрахме, но кажете какви са мерките според вас, за да се овладеят цените? Да възстановиме държавните институции. Тези всичките корпорации, които в момента получават и са спонсорирани с безвъзмездни средства, грантове от федералното правителство на САЩ и значи, в качеството си на подизпълнител, те не могат да изпълняват друго, освен това, което те им наредат от Америка. Затова имаме ние една максима, че който плаща, той поръчва музиката. Но много така ги хвърляте на едро, господин Бъчваров. Обвиненията, никакви доказателства, но ще влезем по същество след малко и ще ви дам възможността да кажете конкретика по отделните теми. Разбрах ви, господин Бъчваров. Да. ДДС и диференциацията на цените по отношение на малката потребителска кошница, например. Това добър ефект ли е? Добър метод ли е? Въобще не е, защото и ДДС и всички други данъци са наложени противозаконно. Какво искам да кажа? Значи, декларирането на това, че ние ще излезем от НАТО и Европейския съюз, за мен е някаква пошлост. И ще ви кажа защо. Първото, което е, Република България не е легитимен член на Европейския съюз. Също така Република България не е легитимен член и на НАТО. Ние нямаме реално законодателство от 13.7.1992 година, прието в срока по параграф 3 алинея 2 от преходни и заключителни разпоредби. Господин Бъчваров, вие за какво говорите? За какво говорим? Какви са тези нелегитимни значи, ако вие не договори? познавате Конституцията... Аз много добре познавам Конституцията и вероятно и зрителите я познават. И сега в момента се чудят, вие какво говорите? Отворете параграф 3 алинея 2 да видите, че има посочен едногодишен срок, в който трябва да бъдат приети новите процесуални устройствени закони в параграф 4, който казва в срока на параграф 3 алинея 2 трябва да бъдат приети. Това нещо не е изпълнено. И това е как се отнася към диференцираното ДДС по отношение на стоките? Нямаме законодателство, което да наложи такова данъчно облагане. Тоест, вие казвате, всичко е хаос. Да, Конституцията го казва. Да. И ние сме в конституционен хаос. Аз мисля, че вие дълбоко грешите, не дайте да мислите, прочетете закона, защото не ми се отдава на мен нито на вас мисленето. Никой не е над закона. Каквото казва закона, това е. Не ме обиждайте. Аз смятам, че разсъждавам доста добре и мога да направя изводи от всичко, до което... Аз съм съгласен да извадим веднага параграф 3 алинея 2 от преходни и заключителни разпоредби и да го сравним с параграф... След ефира ви предлагам, защото смятам, че тук ще изгубите и вие време и ще изгубим време на зрителите. Господин Рашков, нека да включим и господин Бъчваров по отношение на цените на електроенергията и плащането на тока от страна на бизнеса и на потребителите. Факт е, че цените ни се налагат отвънка, от чужди сили, и се регулира цялата икономика на Република България отново отвънка. Значи, това е недопустимо за Република България, тъй като ние сме суверенна държава. Външно вмешателство е недопустимо. То противоречи на Конституцията. Това нещо няма как да бъде извършено на територията на Република България. Това е измама, разбирате ли? Значи, всичкото това нещо, което аз слушам тук и че ние едва ли не трябва да влеземе в матрицата. Не, ние сме извън матрицата. Знаете ли защо? Защото по силата на тези регистрации в Търговският регистър на САЩ, както на Народното събрание, както Прокуратура на Република България, Българска агенция за безопасност на храните също, Конституционен съд, разбирате ли? Да не говорим за партиите, Българска социалистическа партия, Гергьовден, ГЕРБ, всичките тези са финансирани. Конкретно ви попитах, господин Бъчваров, за цените на електроенергията. Да, това ви казвам. Това нещо, тези всичките са зависими на американското федерално правителство, защото взимат грантове, безвъзмездни средства от Федералният резерв. Те са подчинени на Ротшилд и са в зависимост.
Българска народна банка също е продадена на Ротшилд. Кажете, моля ви, как се финансира вашата партия, за да можете да направите, може би, някакъв паралел, за да не говорите за другите, говорете за себе си. Моля ви, кажете, как се финансира вашата кампания? Как се финансира ли? Ами ние се финансираме с наши средства, това е. Ние не получаваме пари от никъде. Единствено, ако има някой, който реши да подпомогне, подпомага. С дарения. С дарения, да. Колко дарения имате в рамките на тази кампания? Не мога да ви кажа, това може да ви го кажат от счетоводния отдел, аз не мога да ви го кажа. Не съм запознат с това нещо, но съм запознат с правната страна. Това, което в момента се извършва от 33 години вече близо ще стане, измамата над българския народ, разграбването и разрухата на българската държава. Това нещо е недопустимо, разбирате ли? И много ми е интересно защо Българска национална телевизия, която също не е национална телевизия, аз не знам... Не, моля ви, няма да позволя да говорите така. Аз ви питах за цените на електроенергията. Вие дали ще позволите или не? Вие дали ще позволите или не? Ето аз ви давам повод вие да се сезирате и да попитате какви парични средства получават от Федералният резерв и чии интереси защитават. Много ви се моля да не принизявате до тази степен, господин Бъчваров, сериозния разговор, който в момента останалите хора в студиото водят. Може ли допълнение, само ако позволите да завършим темата? Добре, господин Бъчваров, вашата позиция на вашата формация каква е по отношение на атомната енергетика, строежа на площадка в АЕЦ Козлодуй или строеж на Белене? Всичкото до тук казано е въздух под налягане. Искам всеки един от тук присъстващите да ми посочи въз основа на кой закон ще бъде извършено това нещо, тъй като ние нямаме закон, който да е приет в параграфа на алинея 3, параграф 3 алинея 2 от ПЗР на КРБ. Посочете ми, Конституцията е императив. Край. Нямаме закон. Защо трябва да влизаме в измама? Затова и ние не искаме и да влизаме в този парламент, защото това е измама. 32 години се извършва измама над българският народ и разграбване на държавата. Разбирате ли ме? А каква е не Възраждане. Възраждане какво правят вътре, когато не познават правото? Бъчваров, нека да ви задам въпрос, за да можете да отговорите по същество. Защо се явявате на избори, като не искате да влизате в парламента? Каква е вашата цел? Явяваме се, за да кажем на българският народ измамата, която му се прилага 32 години и се ползват от неговото невежество. А знаете ли какво е казал Платон? Невеж е този, който е решил да остане такъв. Така че аз не мога да се сърда, че всичките са такива. Господин Бъчваров, че тези, които не искат да чуят, много трудно могат да бъдат убедени. Перефразирам го, не го цитирам дословно. Аз цитирам закона. Ако вие не познавате закона, това е друго вече. Ще трябва да се образовате. Вие твърдите, че Конституцията на Република България е нарушена с всички едни закони и съюзи, които България е изключила. Единствено за Васони. Но това смятам, че е дълбоко погрешно. И смятам, че от ефира на обществената телевизия, ако продължавате да твърдите това, вие дълбоко заблуждавате нашите зрители. Не заблуждавам, напротив, вие заблуждавате 32 години. Ще видим по изборните резултати колко хора са ви повярвали след това. Защото в момента вкарвате в заблуда българския народ. Няма нужда да викате. Исках да ви попитам, кой блок на АЕЦ Козлодуй или АЕЦ Белене трябва да бъде построен? Моля ви, кажете, трябва ли да се строи или не? Така, ще ви отговоря на вашия въпрос, след като вие ми отговорите. Народното събрание... Аз няма да отговарям на ваши въпроси. Чакайте сега, дайте сега, аз точно това искам. И много ви моля... като регистрирано в Търговският регистър на САЩ, има приходи от продажби за 30 милиона долара. Кажете ми, какво произвежда Народното събрание? Ето го господин Георгиев да каже. Вие долу в подземните помещения имате склад за ширпотреба, нещо пластмасови или... Аз не знам, мартиници ли, гоблени ли шиете? Какво правите вие там? Добре, благодаря ви за вашето мнение. Господин Бъчваров, законен ли е паметника на Съветската армия според... Абсолютно законен е. Няма легитимна институция, която да се разпорежда с нея единствено народа. Това е този собственик, който може да се разпореди дали да бъде там или да бъде премахнат. Това нещо може да бъде извършено само чрез референдум и то не приет от тази нелегитимна власт, която 32 години управлява. Нека да ви кажа, този паметник е строен по времето на Народна република България. Той е собственост на Народна република България. Република България, такова нещо не съществува, защото няма извършен референдум, за да бъде сменено името от Българска Народна република на Република България. Именно и за това всичките тези министерства, всичките съдилища, всичките общини са регистрирани в Търговският регистър на САЩ. Разберете го. Това е измама. Те следват програма на американското правителство.
правителство. След като казвате, че всичко е незаконно, ще направите законен референдум, това, което предлагате вие. Как точно ще се случи това, след като оказвате, че няма закони? Народът е единствено легитимният, който може да си каже думата. Това е законното. Разбирате ли? За това ви питам. Законен референдум, как правите в тази ситуация, в която твърдите, че всичко е незаконно? Когато всеки един български гражданин бъде допитан и си даде мнението относно паметника или поставения въпрос за каквото и да било. Няма институция, която да легитимира или да приема или да обнародва такъв референдум. Нямаме легитимна институция. Разбрах ви. Значи трябва референдум, но няма кой да го проведе. Добре. Не, провеждането има кой да го направи. Няма кой да го легитимира, няма кой да го приеме, разбирате ли? Добре. Ние нямаме легитимни институции, държавни. Имаме корпорации. Е държавна собственост, но земята под него е общинска. Там е всъщност особеният. За това има и решение на Столичния общински съвет, което трябва да се съгласува с държавата. Решението на Столичния общински съвет не може да се вземе предвид, ще ви кажа защо. Защото член 5 алинея 3 казва, че акта за държавна собственост няма правопораждащо действие. Столична община не е собственик. И те са нелегитимни. Да, не нелегитимни. Те не са собственици. Вие ще ни кажете, че всичките актове за раждане на всеки един български гражданин са нелегитимни. Вижте сега, национализираните имоти, които са били след 1944 година, са били в помощ на управлението на държавата. Разбрах ви. Но не и за да го продават, но не и за вече опираме в стената на нелегитимността. Господин Бъчваров, във всеки един въпрос, който аз ви задавам. Опираме до там, че до момента, освен измами и друго на територията на Република България няма. Разбрах ви и зрителите ви разбраха. Господин Бъчваров, и към вас въпрос, свързан с оръжието за Украйна. Как трябва да отговорим на призивите на Еврокомисията за допълнителни доставки? Значи, първото, което мога да отговоря, това е да кажа на Възраждане, че това, което те са гласували в 15-52 минути и 52 секунди с пълно мнозинство 19 за предоставяне и ремонта на закона за въоръжението. Депутата ли е пълно мнозинство, така че... Добре, но вие сте гласували тотално всичките. 19 за. Така че искам да кажа едно нещо. Тъй като Народното събрание е корпорация, търговско дружество, това гласуване се отнася единствено за служителите на корпорацията. Това значи, че сега Възраждане, като са гласували за, да отидат да си вземат мешките, оръжието и да отиват в Украйна. Това поражда юридически ефект, задължение. Това не е за оръжията, господине. Вие не сте наясно. Аз съм наясно. Това е изменението на закона за отбраната. Абсолютно не сте... Да, изменението на закона за отбраната, а не за изпращане на оръжия. Когато говорите неверни неща в ефир, включително на военни групи и така нататък. Хората как могат да ви вярват на такива глупости, добре, които говорите. Да, а на вас как да ви вярват, когато вие искате да предоговорите един договор, по който не сме страна, това е договора за Европейския съюз. Договора за НАТО също не сме страна. Как искате да го предоговаряте? Или искате да влезете, да вкарате българският народ да правото да го направим, да нямате правото, защото ние не сме страна. Вие имате правото, ако искате лично, вие да отидете си го договорите. Това е вашето мнение, няма моето мнение. Господин Бъчваров, разбрах ви. Значи, тотално неграмотни за такова, за правна юридически въпрос. Аз съм правно неграмотен. Предполагам. След като твърдите... Само го кажете като твърдение. Ето каза, Конституцията обявява ли за нищожно законодателството, прието в преклузивния срок? Кое ви е професията? Адвокат съм по професия. Добре, а вие знаете ли, че Конституцията е върховен закон? Знаете ли, че Конституцията... Не, нищо няма да чета. Конституцията върховен закон ли е? Всичко, което и противоречи с нека да не се изпитваме тук в студиото. Разбраха зрителите ни каква е вашата позиция. Господин Бъчваров, модернизация на армията налага ли се и в какъв размер? Налага се, ако закупиме поредните планове за летяща чиния, тогава ще се модернизираме. Това, което направихме до момента, купуваме само планове на някакви самолети, които аз не виждам тези планове дали могат да летят или не. Но летящата чиния със сигурност плана може би ще полети. Какъв е най-добрият начин, по който може да бъдат взети решенията, за да се разреши този въпрос, без да иронизирате обаче? Много ви моля. Не иронизирам, значи това е самата истина. Аз казвам истината, не иронизирам. Това не е ирония. Ако вие го смятате за ирония, ние не сме в предаване за хумор и сатира, нали така? Не сме, именно за това ви приканвам да бъдете конкретен. За това казвам, че единствената модернизация от всичко, което се е случило до сега, е да купиме планове за летящи чинии. Друго няма. Аз не виждам друго нещо да е направено, освен да се унищожава и да се купуват планове. Друго има ли? Освен да се изнасят българските пари и да се дават на американското правителство. Господин Бъчваров,
Бъчваров и господа, наближава края на нашето предаване. Имате време за последни думи. Господин Бъчваров, започваме от вас. Така, искам да ви кажа, уважаеми българи, че тези избори не са легитимни, те са нищожни, тъй като изборния кодекс е приет вън от преклузивния срок на параграф 3 алинея 2 и Конституцията с член 5 алинея 1 обявява за нищожни. Така че гласувайте с номер 7. Ние няма да влеземе в този измамен кръг, в тази мафия, която 32 години разграбва и разрушава държавата. Номер 7 бюлетина, Българско национално обединение.